Здравейте, скъпи зрители! Вие гледате Семейно време с мен, Мама Йоко, втори сезон. Останете с нас, за да видите какво сме ви подготвили за днешния епизод. В днешния епизод ще видите въпроси в парка, насилие сред децата, по пътя на осиновяването, разговор с Мишер и Михаил Руеви, наука за здраве, защо децата се разболяват от рак и как да разпознаем болестта при първите симптоми, интервю с професор доктор Искър Христозова. Мама и татко питат, а ендокринологът доктор Ангелина Недялкова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на Мама Йоко. Днес ще минем по пътя на осиновяването. Днес при мен са едни много готини хора. Представям ви ги директно. Мишер е човек на изкуството. Занимавала се дълги години с модерен балет, а сега рисува акварели и е вокалист на алтернатив рок бандата One Day Less. Михаил е в ресторационския бизнес. Заедно с партньорите си развива веригата ресторанти Rips Brothers и Boho. Мишер и Михаил се запознават през 2019 година, а през септември 2022 се вричат във вярност на тихо местенце в скромен семейен кръг в двора на семейната къща в село Гълъбовци. Здравейте! Здрасти, Йоко! Как сте? Много се радвам да сте ми на гости. И ние много се радваме. Благодарим, че ни покани. Сякаш сме се наговорили да сме отделено. Такъв ни бил късмет. Така, ще си говорим за осиновяване и пътя на осиновяването. Вие сте в така процес. Да. Така че разкажете ми за начало. Как се стигна до решението ви да осиновите дете? Ами, давай, още като се запознахме с Мишо, така в процеса на опознаване, това какви хора сме, какви са ни така ценностите в нещата, които правиме, просто веднъж отворихме тази тема като нещо, което мен лично винаги ме е вълнувало. И видях, че той също така откликва по същия начин, както аз, нали, смятам, че това е много хубаво дело и изобщо е нещо, което не би трябвало човек да се притеснява да направи живота си, даже напротив. Това е нещо, което е взаимност, като любов и винаги съм смятала, че съм човек, който някой ден ще пристъпи към тази стъпка и се радвам, че заедно ще го направим. Това е толкова хубаво. Аз винаги също съм си го мислила. Все пак има една приказка, че има толкова много родени деца на света. Не е нужно да продължаваме да го правим, а просто да помогнем на вече родените, но да, децата без, без родители. Разкажете ми, каква е стъпка едно? Ако аз реша утре да си осиновявам дете, какво първо трябва да направя? Ами първо, което е, трябва да си набавиш един доста голям набор от документи, всякакви изследвания здравни, не само финансово състояние, болести, трябва да... Доста документи са, реално, доста документи са. На нас ни отне едно немалко време да ги набавим всички, включително и документи от наши познати поръчители, които казват, че ние сме окей хора.